Йоу май черни хора, a.k.a. Нигърс. Добре дошли в моя рикап. Значи, ще тя fucking малко. Basically на 4 часа downtrend, обви. Basically, нали, между тези два кендала, нали, basically market open. Anyway, downtrend, брекнал е тук structure obvious с fuck е, тук има liquidity, тук има liquidity, same shit, тук няма, в смисъл няма downtrend, не е брекнал, обаче на US30 е. На 1 час, obviously е downtrend, obviously, цак, след това е брекнал, обаче това е ретрейс на 4 часа. Same shit и тук, same shit и тук. Отделно, че на 4 часа, нали, има и Fair Value Gap, Fair Value Gap, Fair Value Gap, така че очевидно е ретрейс. След това 5 минутки. Вече мога да гледаме всичките маркирания и тъна. Значи това ти е за 1 час. Бам! Liquidity. Basically свипна това liquidity горното. Basically означава искаме надолу. Свипва го към 5:10. Чакаме entry, чакаме. Реално тук имаме break of structure вече на 5 минути. Отделно, че е в EQ. И ентърнах. И нали, на 1 минута също брейк на structure надолу. Така че всичко ток. Ентърнах. Защото самият трейд е базиран на EQ. Стопа е там, където EQ-то ще стане невалидно. Което basically е над това хай. И разбира се, отива си надолу, отива нагоре, убиваме позицията. Бам! Take profit. Направо смашнат take profit. Бам! Close positions. Егона. И... Какво да фък? 50-50. Добре, ясно. Което ми прави акаунта basically на 3% все едно. Нещо такова. На 3% профит. Защото и от телефона имам акаунт, който ми е на MetaTrader и там съм взимал трейдове, които са ми били на плюс, които всъщност съм ги сложил в YouTube също. Мисля, имах и един от Vidin basically, което също беше, мисля, 1:2 и нещо. Така че все още сме на плюс, трябва да направим 5%. 5% утре, днес, more like. Има ли новини? От 5:30, ма не е нещо, вау. Четвъртък няма и петък. Лоуки. Anyway. Basically това ми е трейда, смисъл simple as shit. The Boys взеха абсолютно същия трейд, с абсолютно същия take profit, с абсолютно същия stop loss и те също бяха начукани в газа. Така че, смисъл, самия трейд си беше valid as fuck. Беше си valid as fuck. Нямаше никаква работа буквално да ходи догоре, за да ми прави някакъв BS.
Тук нямаш ретрейс. Тук чакам 6 и 15 отива пак нагоре. След това отива надолу и след това ретрейс отива към 7 и 10, което е kinda wild си е. Като си замислиш, че трябва да чакаш от 4.30 до 7.10, за да намериш трейд. Ама, anyway, basically това беше трейда. Днешния. Загубих проценти 1,3 лоуки. 1,3, 1,2, зависи, много зависи. И basically са общо, нали, акаунтите, дето ги броя за един лоуки, защото няма много значение, нали, дали ще го пусна трейда на телефон или на компютъра. И реално ползвам от телефона, защото там имам US30 в MetaTrader, така че basically ми трябва. Ама като цяло е, в смисъл, такъв булшит стана, като цяло е това. Basically, долу да стрик in the book, да ти хитне 100 плюс и после веднага take profit, което не ми се е случило доста време. Защото и по принцип, или маркета вече си направил шибания move London Session, или има шибани новини на Market Open. И миналата седмица имах само един трейд. По-миналата може да не съм имал като цяло трейдове, не съм много сигурен. Вече не си спомням. Ама локи булшит. Прайс акшена. И тъмън човек да локинне и ще направят 50 000 войни, 50 000 путки майни. В смисъл, окей, изтребвайте израелците, ама за какво трябва да ефектва това и маркет да е модел? Ама, anyway. Довиждане, нигас. И до следващия трейд рекап, който може да е утре, може да е в други ден, може да е по всяко време. Anyway, аре.